Здравейте, аз съм Венета Костадинчев, част от вторият екип на Литературен вестник на младите. Здравейте, аз съм Ралик Стончева. Темата на нашият брой е ненадежният разказвач. Но на какво можем да се доверяваме в литературата? Можем ли и трябва ли въобще да й се доверяваме? Настоящият ни брой на Литературен вестник на младите ще се занимае точно с тези въпроси. За лъжата, илюзията и доверието в литературата, чрез тяхното проявление в ненадежния разказвач. Макар и да съществува като явление още от античността и да се среща и до ден днешен, най-известната дефиниция за него се появява едва през 1961 година в риторика на фикцията на американския литературен теоретик Уейн Булт. В броя е представена неговата дефиниция в превод на откъси от книгата от Венет Костадинчев и Светозара Пейчинова. Броят съдържа и съвременния теоретичен поглед на доцент Дарин Тенев върху ненадежния разказвач, неговата позиция в фикционалния наратив и механизмите на въздействие върху читателя. Разгледани са и различни художествени проявления на ненадежността в киното и литературата. Рецензият на Елица Христова върху филма "Последният дуел" коментира трудността при разбулването на истината, когато тя е пречупена през няколко различни гледни точки. Гледни точки, които принадлежат на хора в много различни позиции. Силни и привилегировани или слаби и заглушени. Продължение на подобни неравенства в съвременността е налице в разказа "Момиче" на Ямайка Кинкейд, преведен от Венета Костадинчев. Там обаче тяхното влияние се разпростира отвъд стабилния мироглед на зрелия индивид и може да се наблюдава процесът на формиране на личността в тяхно присъствие. Проблемът за изкривяването на действителността през гледната точка е засегнат и в рецензията на Светозара Пейчинова върху "Момичето от фара", която интерпретира романа през идеята за маниакалната, нездрава любов, която води до невъзможност за ясен поглед върху реалността. В романа "Остайница", коментиран от Ралик Стончева, обаче яснотата не е безвъзвратно изгубена. Тя е достигната чрез усилие от страна на героите и от страна на читателя. Рецензиите върху "Един от нас лъже" и "Съвършена смърт" на Дария Ксекова и Андрея Филиповска вече разглеждат не просто неосъзната ненадежност, но умишлена лъжа, която цели да вплете читателя в мрежите на криминалната интрига. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на Национален фонд "Култура", Фоксбук кафе и Литературен вестник.